Жифе той, жифе, там, на Балкана, путанал в кърви, лежи и пъшка. Конкурси и състезания организира Шуменската гимназия в Седмица на Ботев. Поетът, който живее едва 28 години, но остава в националната ни памет и с творчеството си, и с революционното си дело. А най-добрите бяха наградени в деня на рождението му, 6 януари. Той е като тялото на фенера, а българският народ е като пламъка в него. Той предпазва народа през доста тежки моменти, използва себе си като щит да защити това, което имаме. И не е позволено нито един път да бъде прекъснато, да бъде изгубено. През цялото време се е борил само и само за тази малка надежда. Това, на което ни е научил, е, че трябва да се борим. Да не оставяме нещата, както не желаем да са. Кауза на преподавателите в гимназията е да възпитават у учениците си родолюбие и патриотизъм, да пазят паметта на Христо Ботев. Ние използваме всяка една възможност, за да се запознават подрастващите с делата, с стремежите на патрона на училището и да бъдем едни достойни продължители на неговото дело. Шуменските ботювци поднесоха венци и цветя от името на кмета, на председателя на Общинския съвет и от свое име пред единствения мемориален паметник на Христо Ботев в града.